Тази вечер в Тайнат тя блогинята Милена Пучеджиева за отчастта да си писател в България. Иво Сиромахов, автори на саундтрака към Матрицата. Новият поп-съюз излезе с радикални искания. И троен лешник за кабинета. 3 министри родени на днешната дата. Дебелият юнец и топлата фурна, водещите на инат Силвия Драгоева и Марко Селски! Здравей, здравей, народе мой! Здравей! Днес челно се сблъскаха Жигула и Бентли на стойност 250 000 евро. За щастие, шофьорът на Жигулата е успял да загине на място. А сега сериозно, но също толкова смешно. Ето вижте. Синдикат Алилуя! Попове си направиха профсъюз. Освен в Господ, поповете вече ще търсят упование в Константин Тренчев. Амин! И какво искат от този поп-съюз? Профсъюз, бе, Силве. Обърка се нещо. Искат по-високи заплати, както и осигуровки. Новият синдикат, който сигурно ще се казва КТ Поп Крепа, ще отстоява правата на духовниците пред работодателя. Ама, че техният работодател не е ли... Ами да, така е, то е. Няма връщане от такива преговори, нали? Свещениците вече са изготвили списък със своите искания. Най-вероятно те ще бъдат следните. Увеличаване на 40-те дни и изравняването им с майчинството веднага! Иначе почват да раждат деца. Да им се плащат вредни по време на пости. Мас, пръшки и такива работи. Благо Георгиев да стане национален селекционер. 3D икони във всяка църква. Да почиват по празниците, като всички останали граждани. Какво е това? Коледа на работа, Великден на работа, стига, бе! Таван на възрастта при клисарките. Възможност за избор на цвят на расото, както и куверт за влизане в църквата. Божите служители настояват и за лятна униформа. Ето така ще се носят те по време на летните горещини. Да. Ако не се изпълнят техните искания, свещениците заплашват със стачка. Ще се строят под прозорците на синода и ще викат: за многая кинти! За многая кинти! За многая... Алелуя! Алелуя! Така, браво! Народе мой! Точно 3 са великите бели рапъри в историята на музиката. Ванила Айс, Еминем и Слави Трифонов. Той не пееше ли чалга? Пееше, не е точната дума, ама да, чалгираше, да. С последния си хит обаче нема такава държава. Слави се завърна при рап иконите. Но нашата зрителка Мария Маринова ни сигнализира, че въпросното парче и саундтрака на Матрицата си приличат като 2 капки боза. Ето, чуйте как започва парчето на Слави. Добър вечер, уважаеми зрители. Спите ли? Поздравявам майките на нашите ръководители. Вчерашни мухлювци, а днеска до пета. Играят си на страшни и безкомпромисни ченгета и правят операции. Вау! Настрахнаха ми зрънчовците, уважаеми зрители. Силе, запомни до къде си стигнала, а ние нека си припомним една от основните теми в саундтрака на Матрицата. Какво ще кажеш, Сила? О, не мисля. Какво? Не. Какво Супер мислиш? различни са. Това от Матрицата е с около 1 милиардна от милисекундата по-бързо. Ти не чули? Добре, преди да съм изказал по-категорично мнение, нека се опитаме да шладисаме двете парчета с помощта на DJ Марк О.
държава. Нема такава държава. Абе, нема такава държава. Явно не е само текста, но и музиката на това парче на Сиромахов. И понеже аз вече съм готов за по-категорично мнение, предлагам на Слави и Сиромахов да запишат кавър на "Нема такава държава" със следния текст. Добър вечер, уважаеми зрители! Спите ли, че тука с Сиромахов в интернет скитаме до вчерашни хъшове, а днес плагиати? Правим се наумни, велики и богати. А вие, уважаеми зрители, ако забележите подобни заемки, сигнализирайте на нашия имейл на адрес nainatmaimunka.tv7.bg. Ох, Силве, знаеш ли колко ми е тежко от снощи? Стъклен дом свърши! О, не дей рева, моля ти се, часа коревна, направо! Ма не може така! Ами, какво ще стане с Боряна? Значи легнах се за малко и да се отдавам в собствените си супони. Ама изглежда съм заспа! И изведнъж седя до Джулия Робъртс и играем тюлбара до шадраваните пред Народния. А Джулия Робъртс беше ли си избръкнал под мишниците, а? Не, имаше си ги таралежите, но ей, това си космите на Джулия. Добре, Косми е на Въшки, Въшки е на пари, нататъка. И таман да хвърля дюшеш, зарчето ми да вземе да падне във фонтана. Наведох се аз да го извадя и що да видя? Шадрава на пълен с вицовете на Иво Сиромахов, а Слави Трифонов се давеше в тях. И какво става? Еми какво? Спаси го! Като се свести, ме разпозна и ме подгони за автограф. И както си тичам, гледам в небето, серее Йорданка Фандъкова, с кепче за пеперуди в ръка, хващаше всяка снежинка, още преди да е паднала на земята. Значи, да сънуваш Славия на скука и проблеми с зрението. Ама това с данчето да знаеш не е никакъв сън, това е самата истина. Обаче изведнъж съм на спирката в метрото. Гледам към луната, е така. А на фона й преминава шейната на дядо Коледа. И тогава бам! Варванов отстреля половината Елени. В краката ми се стропули смъртно ранения Рудолф и с последни сили промълви: Марк! Ти си мой син! Ау, това е на изневяра. Някой ще ти монтира големи рога, да знаеш. Може да си права, защото като се събудих, видях до мен да спи голата Снежанка, а на дупето и татуировка с надпис: Вито беше тук. Народа мой, останете с нас до края, защото ще ни гостува тя, блогинята. Тя е едва на 19, когато колата, в която пътуват с приятели, катастрофира зловещо и на място загива мъжът на живота й. В същия момент тя е бременна с тяхното първо и за жалост единствено дете. Не е тайна кой е виновен за смъртта на любимия и тя не крие името му. Известен столичен плейбой. Тази случка преобръща живота й, но тя намира сили и започва всичко от начало. Заминава за щатите, сама отглежда дъщеря си и прави забележителна кариера. Наскоро обаче тя направи обратен завой и отново е в България. Какво кара една актриса, писателка и режисьорка да се завърне на място като тук? Ще разберем от самата нея. Милена Фучеджиева! На инат продължава след Лъж Бериша.